Добър вечер, във вторник, 16 юли, гледате централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Ясмина Страхилова. Вижте по-важното деня накратко. Какво поиска България на Аграрния съвет в Брюксел? Предстои избор на агрокомисар в Страсбург. Как изборите в Съединените щати ще се отразят на световната икономика? Червен код за екстремно високи температури до 42 градуса в областите Благоевград, Русе, Плевен и Велико Търново обявиха от Националния институт за метеорология и хидрология. Според експертите, при тези температури работата на полето е противопоказна, има опасност и от възникването на пожари, каквито вече обхванаха големи части от страната. По този повод депутати от Левицата искат изслушване в парламента на служебния министър на земеделието Георги Тахов. По повод пожарите и стотиците изгорели декари земеделски площи с насъждения край Карлово ни потърси председателят на Съюза на производителите на етерично-маслени култури Зара Клисурова. Аз се обърнах към началника на кабинета на министър-председателя и към секретарката на нашия министър на земеделието, за да могат те да ми върнат отговор как ще реагират съответно двете институции. Защо? Защото в момента пожари има не само тук и съответно загинаха стотици декари, съответно плодородна земя, но и на други места има пострадали колеги. Аз смятам, че трябва адекватно съответно да има отношения към Брюксел да се направи искане, предвид чрез чрезвичайните съответно условия, които са в България, високите температури и съответно пожарите, които пламват в районите, унищожават съответно плодородна земя, за българските производители, които са пострадали, съответно да бъде отпусната помощ, за да могат частично да покрият щетите на тези насъждения. Фокусираната върху фермерите селскостопанска политика е сред хоризонталните приоритети на унгарското председателство. Интересът на земеделските производители трябва да бъде отново поставен в центъра на изготвянето на политиките на Европейския съюз, твърди унгарският министър на земеделието Иштван Наги, който ръководи първия аграрен съвет за второто полугодие. Унгарското председателство очерта работната си програма до края на годината, като представи основните си приоритети в областта на селското стопанство и рибарството. Една от водещите теми при срещата на министрите беше посветена на агросектора, като гръбнак на просперитета на Европейския съюз. Вносителят на съответното предложение, австрийският министър Норберт Тотшник, изтъкна. Ние като министри на селското стопанство носим отговорност за гарантирането на едно проспериращо земеделие в Европейския съюз, което е и конкурентоспособност. Зад нас стоят 9 милиона земеделски предприятия в Европейския съюз, сектор, който предлага повече от 12 милиона работни места и също така създава брутна стойност размер на 178 милиарда. Без земеделци няма да има ядене, няма да има поддържани земеделски стопанства и атрактивни селски региони. Нашата отговорност е отговорна. И веригите за създаване на стойност в селските региони трябва да функционират, за да осигуряват нашето благосъстояние и да го насърчават. Земеделието означава повече от производство на хранителни продукти. Република България подкрепа призива на Австрия към бъдещата Европейска комисия за ангажиране за осигуряване на силна обща селскостопанска политика и справедливи доходи за земеделските стопани, което съвпада с изразените приоритети на страната ни. ОСП се нуждае от адекватен бюджет, който осигурява справедливо ниво на подпомагане на фермерите, за да няма неравнопоставеност на земеделските стопани в Европейския съюз. Опростяването и намаляването на административното натоварване също са важни елементи, които ще спомогнат за подобряване параметрите на прилагане на политиката. По отношение на горското стопанство се присъединяваме към призива за насърчаване на активно устойчиво управление на горите, както и необходимостта от преразглеждане на времевата рамка за прилагане на регламента за обезлесяване.
Притеснителен обаче за нас е призива за ревизиране на защитния статус на едрите хищници. Проблемни се явяват отделни екземпляри, което не следва да се проектира върху цялата популация и за тяхното отстраняване не е необходимо непременно да се променя защитния статус на съответния вид. Месец след унищожителната градушка в района на Велико Търново, хората все още се съвземат от щетите. Стихията върхлетя на 12 юни градове и села в Велико Търновско и нанесе огромни поражения на къщи, автомобили и земеделска продукция. Стихията вилня 20 минути, а след нея селото бе попиляно, като след артилерийски обстрел. 103 са засегнатите имоти в Шереметя. Около 15 минути това, дори смея да кажа, защото гледах и присъствах като на удара, така да се каже. Това е като на моята жена е умръка, обаче не беше нито кръгло, нито сферично, това бяха късове. 103 къщи имаме пострадали, тотални, мина комисия, то още преди, веднага се сформира комисия, мина, обиколи сме ги всичките, застрахователите. Застрахователите минаха, но аз не съм присъствал. Имаме дарения около 5000 бройки, имам протоколи на които, да, имаме дарения, за което благодаря на Снежана, понеже знам първите имена от Страдица и на кмета на Дичин. Семейство Миневи пострадали сериозно. Леден къс оцели онелия в окото. Част от покрива на имота е начупен, а в градината не е останала никаква здрава продукция. Дъдината не ми се приказва. И тези домати тук бяха вече на тот, отдупани с плод, защото бяха в оранжерите. Сега няма нищо, скубени вече са доматите. Лозито, всичко унищожено, дали нещо ще стане от ловошките, не се знае, защото те са обелени кладите. За страхователните оценки и размера на обезщетенията ще са готови след няколко месеца. Общинската междуведомствена комисия също не е изготвила размера на финансовата помощ. Хората обаче не чакат и разчистват и ремонтират усилено имотите си, като се надява държавата дори и с малко да ги компенсира. Новият политически сезон в институциите на Европейския съюз вече започна. Парламентът се събира в Страсбург на учредителна сесия. Предстоят избори на ръководните длъжности, сред които и на комисаря по селско стопанство. Роберта Мецола от Европейската народна партия вече е призбрана за председател на Европейския парламент. Следва съставянето на комисиите и избирането на техните председатели. Експертите очакват германецът Норберт Линс от Европейската народна партия да не бъде преизбран за ръководител на комисията по селско стопанство, а на негово място да застане чехкинята Вероника Вричионова. За ЕНП е по-важно да излъчат новия агрокомисар. Има сигнали, че това може да бъде 42-годишният Кристоф Ханзен от Люксембург, който ще смени на поста Янош Войчеховски. За председател на влиятелната комисия по околна среда се спряга италианският социал-демократ Антонио Де Каро. Важната за селскостопанската политика търговска комисия ще остане в ръцете на социал-демократите. За най-вероятен нейен ръководител се смята досегашният председател Бернт Ланги от Германия. В четвъртък предстои изборът на най-важния пост в Европейската комисия – на председателя. Урсула фон дер Лайен, която беше начело от 2019 година, се кандидатира за втори път. След като тя представи вижданията си за следващите 5 години, ще има дебат, а след него тайно гласуване. За да бъде преизбрана, фон дер Лайен се нуждае от минимум 361 от общо 720 гласа. Много лоша година за зърнените култури в Европейския съюз, прогнозират от Копа и Коджека. Според експертите, реколтът от маслодайни семена ще бъде стабилна, а от протеиновите култури се очакват по-добри резултати спрямо миналата година. Производството на зърнени култури трябва да достигне 257,3 милиона тона, отбелязвайки спад от 4,7% в сравнение с реколтата през 2023. При маслодайните семена се прогнозира спад с 1%, а протеиновите култури ще отбележат ръст от 13%.
През настоящата година се очаква добивите от зърнени култури да намалят с 1,2%, което в комбинация с по-малкото засети площи минус 3,5% ще свали реколтата под показателите от миналата година. Значителен спад с 6,3% има при производството на пшеница и с 9% при ечемика, докато царевицата остава стабилна, а овесът отчита ръст от 21,2%. Що се отнася до географското разпределение на производството, повечето северни, централни и източни държави членки са имали спад с между 3 и 9 милиона тона, което не се компенсира от увеличената с 3 милиона тона реколта в Испания. Заради сложните метеорологични явления и невъзможността за работа на полетата, поради което сеитбата беше забавена в много райони, ситуацията може да се влоши през следващите седмици, предупреждават от Копа и Коджека. При маслодайните семена ситуацията е доста стабилна. Това води до 1% спад на производството, главно поради намаляване на посевната площ и на добивите при рапица. По отношение на протеиновите култури, ситуацията като цяло е положителна, с изключение на Франция, където се очаква годишно намаление от 16%, главно заради по-малките добиви. Въпреки това, както за маслодайните семена, така и за протеиновите и зърнените култури, следващите седмици ще бъдат решаващи и може много да променят ситуацията. След опита за покушение срещу бивши американски президент Доналд Тръмп, акциите на борсата в Нью-Йорк продължават да поскъпват. Водещият индекс Dow Jones се покачи с около 1% до 40,351 пункта, докато технологичният Nasdaq добави 1,3% до 18,642 пункта. Анализатори обясняват поскъпването с увеличените шансове Тръмп да се завърне в Белия дом, което кара инвеститорите да влагат средства в по-рискови книжа. Ето и гледната точка на финансовия анализатор Калин Георгиев пред Диана Александрова, как изборите в САЩ ще се отразят на икономиката. Ако Байден спечели за втори пореден път и реално се вземе втори мандат, най-вероятно настоящата политика, която водят Съединените щати, ще се запази по отношение на пазарите. Така администрацията на Байден така доста бе насочена към стимулиране на инвестициите в зелена енергия, в възобновяеми енергийни източници. По отношение на външната политика промяна няма да има. САЩ твърдо стоят зад военната помощ както за Украина, така и за Израел. Също така отделят доста внимание и в посока Тайван, тъй като и там отношенията между Тайван и Китай са доста обтегнати. Вече при сценарий, при който видим Тръмп да спечели, там нещата са доста непредсказуеми. В коментарите, които виждаме към момента, той твърдо заявява, че спечели изборите, ще направи всичко възможно войната в Украина да приключи, както и ще работи в посока на това в Близкия изток ситуацията да бъде стабилизирана. Ще тръгне ли долара нагоре или не? Или той ще запази тези нива? Как ще се отрази на еврото? Движението на долара зависи основно, разбира се, от политиката на Федералния резерв за лихвите. Сега много важно е, ако настоящата тенденция за инфлацията в САЩ се запази и видим намаляването и в посока към целта от 2%, съответно Федералния резерв може да предприеме намаление на основните лихви, като към момента преобладават така очакванията, че първото намаление ще се случи още септември. Това беше по-важното от 16 юли в агросектора. В рубриката Новина Плюс в нашия ефир или на сайта ни agrotv.bg гледайте на какъв етап са възстановителните дейности във Велико Търновско месец след тежката градушка и защо хората все още са без изплатени финансови помощи. Следва прогнозата за времето. Спокойна вечер!